Това ден продължава, уважаеми зрители. Супер фалшификати бяха заловени при акция по разбиване на печатница за пари в Шумен. На място са се произвеждали банкноти от 50 лева, 50 долара и 500 евро. Засечените в обращение у нас фалшиви 50 левки са на обща стойност 37 000 лева. Според оперативната информация, общо напечатаните банкноти били около 500 000 евро, забележете. Влизаме в разговор в студиото заедно с Иван Мутафчиев, експерт във фирма за инвестиционно злато, сребро и обмен на валута. И както си говорим, така ще ни презентирате и разни фалшификати. Ще обясним на хората всъщност толкова ли пък лесно се фалшифицират всички тези банкноти. Здравейте и добре дошли. Ставам до вас и заставам тук. Давайте сега, разкажете ни, какво ни носите? Нося няколко валути, български, евро и румънски, както и злато. Да започнем с това, обзето, кои са най-често фалшифицираните банкноти. Това са евро, лев, долар, нали, в България, които може да срещнете. Като започнем от еврото, 20, 50 и 100 са най-често фалшифицираните номинали. Интересно е, че те са хванали по 500 евро, тъй като това, нали, има много предпоставки защо не трябва да бъде често фалшифицирана банкнота. Най-малкото човек, когато получи 500 евро, е много по-склонен да я провери сам, дори да не е специалист. Дали е истинска или не. Има ли как? Кои са отличителните белези? Има как, да. Дайте да обясним. Какво ни показвате сега? Колеги, моля да видим на коя камера да случваме това показване. Добре. Ето, това е на евробанкнота. Като най-честия знак... Фалшифицирана ли е тази? Не, тази е истинска. Тази е истинската, да уточним, да. Може да сравните. Ето, една истинска, една фалшива. Изглеждат, между другото, отдалеч погледнато абсолютно идентични. Да, на пръв поглед са доста идентични. Но вече когато започнем да следим тези знаци, които сега ще видим, се разбира коя е истинска и коя не. Воден знак се вижда доста, че при истинската банкнота той е изтънен на хартията, а при фалшивата е просто нарисуван или отпечатан. Сега там на екрана какво виждаме? Тази тук отляво е истинската, а така. Тази е фалшивата. Отново при да която... покажем водния знак. Ето. Различно е? Да. То се вижда, тук има много повече детайлност при тази, да. Докато при тази е просто едно доста лошо копие, честно вижда казано. Вижда се, доста е лошо копието, да. Наистина. Също много важно е и холограмата лента, която при истинската банкнота се преливат цветове, преливат различни елементи, а при фалшивата е просто някакъв стикер, който отразява светлина. Ето тук се личи наистина отново, да. Разликата. Добре, не трябва да бъдем внимателни. Номиналът, да, който също е холограмен, общо взето, нали... Също има и УВ светлина, която... Давайте бързичко на УВ светлината, че имаме една минутка остана до финала. Ето, светят, виждаме. Звездите на евробанкнотата. Добре. Какво друго ни носите? Кючетата да покажем. Кючетата, да. Златото е доста по-рядко и не толкова разпространено за фалшифициране, тъй като то е много по-кратък живот на транзакции има. Ако едно евро може да обиколи 10 000 човека, докато стигне до специалист да го провери, златото е много по-стойностно и много по-лесно би стигнал до експерт, който да го оцени и да разбере. Как дали... се проверява златото по принцип? Най-много трябва да гледаме параметрите, които са физически, тъй като златото има много специфична плътност. И това, ако отговаря на физическите параметри, тегло, размер, ширина, дебелина, не може да се докара и винаги ще има някакво отклонение. Добре, и това какво е тук, което ви носите? Това са златни килчета, общо взето. При тях има дори сертификат, който се издава от рафинерията и той също носи някаква автентичност и достоверност. Много благодаря за това, че бяхте тук. С това приключва нашия ден. Имам предвид предаването ни твой ден. Ще ви очакваме обаче отново. Ще имам повече време следващия път, в който да отделим детайлите, защото е важна тази информация за всеки един от нас. Кой знае, може би доста често се случва през ръцете ни да минават фалшификати, без дори да знаем. Да. Не знам е така, възможно, да. Ли е чак толкова често, но е твърде възможно. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, Иван Мутафчиев, експерт във фирма за инвестиционно злато, сребро и обмен на валута в студиото на твоя ден. Предоставени тези примери. Надявам се да е било интересно за вас. До утре сутрин точно в 9.